Здраво отново. Явката си тръгна, но пак ще поставя канала му. Или пък не. Не, в следващия клип, който ще бъде утре, ще му поставя канала, но ние тук продължаваме с клипа. О, чакай, аз почнах нов клип. Явката беше с мен до сега, играхме заедно. Явката, ако не го познавате, ще го видите утре. Да, с него играхме, но той се излезе от игра и сега не влиза. И да. Добре, ние тук ще си играем и ме оцелиха, така че трябва да избягам от тъпия метеорит. Чакайте малко, че тук имам няколко клипа. Тия. Окей. Добре. И да, обещавам, утре ще има клип с Явор. Към 10 сутринта някъде. Или по-късно. Ще видим. Надявам се да ви кефи онлайн да играем с него. И да. Така, ето ще се кача. И ако мини игричката ви кефи, може да ми пратите покана. Ще ви покажа на края на клипа как. И аз се казвам DaniBossBG. И като го напишете, ме намирате и ми пращате покана. Няма смисъл да си давам Facebook и такива работи там, да ме търсите по 100 часа, където не съм активен във Facebook. Значи, чакайте да видя колко вече сървайвала съм минал. Значи, 41 ли? Ето така си пише. За тези, които не знаят. А, 42 вече. DaniBossBG е така. Виждате го, където пише отсреща му 42. Това е моя профил. И е такова си направих човечето жълто, като истинско лего. Ете, буквално са си лего. И направих жълто лего. Както си е. Самите играчки лего. Така. То няма никой на кораба, бе. Ми добре. Ваше си мнение. Ето къде ще бъда. Е така на това. Е, а! Това ме врасна и ми щупи главата. Добре, сега какво ще има? Ако е цунами или наводнение, ще е супер. Защото съм готов. Е, не, Blizzard. Това хич не е яко. Отколкото цунами или нещо такова. Цунамито е или... или това. О, тук не духа, бе. Тук няма Blizzard. Яко... Окей, тук ще бъда. Е, така трябва да съм. И се спасявам от Blizzard-а. Гледам стената, като наказан съм. Тук тия умират. Е, тая почти умря. Това снежно ли стана, бе? Това се щупи. Всичко стана снежно. Еее. А, не! Това ме бутна! Не! Аре, кога ще свърши, бе? Ако може да е днес. А, така. Нека да видим в топ 10 класацията.
Къде сме? Ето ние сега ще станем 43. А то над нас може, най-вероятно ще стане 44, защото няма как да не е оцеляло това. Да, 44, аз станах 43. А сървайвала съм спечелила. Ако не знаете тия цифри какво означават, еми колко... на колко сървайвала сте спечелили. Тоест, колко пъти сте оцелявали. Аре бе, не мога да вляза! А, влязох. Ей! Уф, тия па. Айде, газ, газ до дупка. Спит! Need for Speed. Добре дошли в Need for Speed. О, тук как се спасява? Как да се спася? Как отидохте горе? Аха, аха. Окей, това е лесно. Супер. Айде не ме бутай, бе! О, мост. Як мост. О, тук има още стълби. Аре не ме бутай! Виж ги! Що сте толкова тъпи, бе? Как ме бутат? Оп! Айде, качих се максимум. Това е максимум височината. Оня с количката потъва там. Само да не ме бутнат мене тук. Че стане страшно. Окей, хора. 44-ти сървайвър. Още един сървайвър и ще получим медал. Сървайвър медал. Ето ни 43, сега ще станем на 44. Да. Готово. Да. Иначе следващият клип ви обещавам, че ще бъде с явката и ще играем заедно на Roblox. Тана почти умряла. А, цунами! Ето тук не знам как се спасявам. Ама... най-вероятно като се кача на къщата, така че се качвам. Сега мисля, че от тоная страна. Да, от тоная страна идва. И то това е максимум качването, така че... ще ни завлече. И ще ни убие. А, не! Той е по-малко, мае. Топа се хвърли. О, да, как да се кача на покрива, всъщност? Как ние се качиха там, бе? Ама те имат балони. Оп! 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 Ей! Стига, де, как умрях? То сървайвър не успях да спечеля. Добре, как си правите скина толкова така? Някакъв тесен. Нямаше лефна. Искам това да го видя. Е така, отивате тук и ми пишете името. Дани Бос БГ. Ето така се пише. И цъкате е това. In people. На people. И ето ме. Цъкате ме. И тук някъде ще ви има
Add friend. И да. И ме добавяте в приятелство. Това е. Са да си оправя това. Окей, хора, мисля, че е това. Окей, сега влизаме в игра. Да, това е. Окей. Супер. Много ме кефи това. Така че е така ще бъда. Да, пишете ме и ме намирате. И ме пращате, нали, покана. Не е нужно да имате Facebook, за да го правите. Ето тук дали ще мога. О! Ей! Я и тук искам да видя. Е така. И то, ако сега пуснат Fire, то аз съм си най-близо до това. Цунами! Ами не е Fire. Окей, значи сега аз отивам. Не бе, къде се качваш, бе? А, оттам идва цунамито, видя го. Ами, не препоръчвам да се качвате от тук. Защото то не е чак догоре. Ръцете ми станаха огромни, бе. Ехе, сега как да отида там? Е, казах ви. Е, тук ще сляза. Не! Цунамито! Е, до тук ста. Оп, оп, оп! Оп! Само не умирай! О, не умря, хора! Е, не мога да повярвам. Сега ще получим медалче. Чакай ме, цунами! Къде отиваш, бе? Здравей! Що си миньон, бе? О, миньон. Цунамито си отиде. Окей, сега ще ни спауне на спауна. Пакалакапак! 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 И ръцете са ми реални, не са някакви лего ръце. Както е тоя. Това е яко. Да видя дали съм тук. Да, 44. Е, медал, що нямах. Ти си някакъв си, бебе. Ехе, типа, много такова е. Падни. Падни да е. Тръгна си. Цалния идва да ме пребие. Няма да ме бие. Аз ще те бутна. Та на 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 Не е честно. Тапанар. Да. Бе, не го искам тоя балон. Какво ми го... Опа.
Е, сега ще стресна някой, който се спауне, така ще ги гледам. Виждам се. Не, тук съм. Е, това ми е името. Не, какво бягаш така, бе? Какво си направил ти си Лео от Костенурките Нинджа? Ти буквално си като него, той така бяга. Тъп. Пак сме тука, супер. Само пак да не ме бутне някой. Така че няма да отивам все още, чак когато... Ай, стигане! Не е честно. О, вулкан е тук до мене. Отивам да го видя. Ето го, дали мога да скоча на него? Е, не па, то е много далеч. Такова. Я, ако се засиля... О, може би ще успея. Така че, хоп! Да пробваме, ей! О! Пф, успях! Ама... Много високо я умирам. Все пак съм до вулкана. Ех, ако имах балон като уния. Той е много скъп този балон. Нападна съм на това. Купче, бе. Аз това от вулкана дойде тук. Е, е, още едно. Жълто, жълто. Къде отиде, бе? Е, то па изчезна. Купчета идват насам. Купчета. Идвайте. Пак сме тука, защото я далече от хората, да не ме бутнат отново някъде, защото ми писна. Топа няма ръка и крак. Не, така ще бъда. Само не ме бутай, бе. Те ще ме стрелят в космоса направо. Това беше супер тъпо. Ох, пребих се. Абе, футюайо, падай. А така, футюайо, какво гледаш тука, е? Що нямаш ръка и крак?
тя е. Две ръце ти липсват. Добре, къде мога да се кача? Освен там. Еми никъде, така че тук. Аре мръдни де. Виж го! Тъпчо. Аре, фу, седите на едно място и се трупате. Е, не! Аре, мръднете бе, мръднете бе. Тука Спайдърмен идва. Ей! На острова ли сме се още? Не, не! Не, къде? Та игра вече ме дразни. Все на едно и също място ме спава. Не искам там да играя. Party place. Това е тъпо. Айде на party place. Най-добре е ако има киселинен дъжд. Не, ако има... цунами. Ще е много яко. Най-ще ме изкефи, ако почне цунамито или fire. Пуканки, пуканки. Ритъм пуканките. А то няма стъкло, а как има стъкло? Няма стъкло, а има стъкло. Ето то се вижда, хора. А, това се движи. О, fire! А! Опа! Щях да се запаля. Супер! Най-любимото. Е, просто ето ще си седа. И всичко е окей. Виждате, цялото се запали. Целият party place се запали. Ето ще се кача на това дърво, ако мога. Не, бъскам се, не мога. Хъп. Но иначе ще си подскачаме така, някакво. Окей. Добре, вече би трябвало да имам 46 спечелени сървайвъра. Тоест оцелени. Какво? Айде променете се, де. Окей, промених се. Хайд скул отново. Нашето любимо училище. Айде, хайд скул! Влизаме в теб. Тан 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 таран тан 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 таран тан тан. Я по-добре да бъда отвън, че ако е огън, а fire. Хъп! Хъп! Прескачам висичките. О, това определено няма да е fire, така че влизам вътре. Мисля, че ще е някаква мъгла. Или снежна, или пясъчна. Едно от двете ще. Сега ще видим. Да! Blizzard.
което е по-лесно да оцелееш сред Blizzard. Е, вижте. Сега просто трябва да седа тук. Опа. Аз верно паднах. О. Трябва да съм бърз просто. Сега си отивам на мястото. Ако не е станало нещо. Добре, за какво ми беше да таковам? О, оцелях, супер. А така, нека да видим горе. 47. То няма какво да гледам. И да, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми. И утре очаквайте клип с явката. И да. Чакайте да ви погледна. И това беше от мен. Чао!